on the beat, motherfucker. Който чу, той чу. Нали се сеща си, момчета? Бърка Никшен. Кучетата лаят. А кервана си върви. 2021. Само стабилни типове. Мацки в джипове. Пачки в пликове. Автор клипове. Тая вечер ще ви пускаме оферти. Тея дупета ги пазим за десерти. Само стабилни типове. Мацки в джипове. Пачки в пликове. Автор клипове. Тая вечер ще ви пускаме оферти. Тея дупета ги пазим за десерти. Този живот гони мечти. Служи главно по и до него чи. Квартала му роди, после макали. Всеки втори рапър знае Луна Б. Ай как така ги правим ти рими, що поклатят много. Мислиш си с дуката навлизам и като ти дърпо. На адреса ще изчакам, ама ари слизай го. Искам нещо екзотично, Ермоса де Испаньол. Няма как да бъда без ухото души като мърсен гаден пес. Питат ли са тез да повдигнем на въпрос. Мислят, че са ни предсакали в ръкава крев кос. И затрупа тикам тост, верен съм до кръв и кост. В квартала съм на пост, гледам за некарен гост. Мистер Биджи, с 200 нинджи, нямам грижи. Само стабилни типове, мацки в джипове. Пачки в пликове, автор клипове. Тая вечер ще ви пускаме оферти. Тея дупета ги пазим за десерти. Само стабилни типове, мацки в джипове. Пачки в пликове, автор клипове. Тая вечер ще ви пускаме оферти. Тея дупета ги пазим за десерти. Тя опита да подслушва телефона ми. Викам само не разваляйте купона ми. За черни джамове се движа в района ми. Така го правя, защото ходи на фасона ми. Бау, трапа в бенза да ме клати. Тя си пада по богати. Генг, генг, всякакви пози, шпагати. Трапка некшън в града ти на плакати. Бандитите се правят на невинни, а шматките се правят на замесени. Говоря истини, оставам ги потресени. Лона би играчите висят като обесени. Присито тече напълни цялата стая. И не помня какво съм пил, мабаяма за мая. Даже без да желая, тя го лапа до края. И като почна няма спирка, каже какво да я правя. Само стабилни типове, мацки в джипове. Пачки в пликове, автор клипове. Тая вечер ще ви пускаме оферти. Тея дупета ги пазим за десерти. Само стабилни типове, мацки в джипове. Пачки в пликове, автор клипове. Тая вечер ще ви пускаме оферти. Тея дупета ги пазим за десерти. Стабилни типове, мацки в джипове. Пачки в пликове, автор клипове. Тая вечер ще ви пускаме оферти. Тея дупета ги пазим за десерти.